Здравейте, днес купих 3 мистериозни топчета и сега ще ги отворим вътре, за да има много сладки вкусито. Първото това леда е толкова сладко и мисля, че мъче. Но не знам за сладко е злато, но все едно мям. Толкова е сладко. Добре, значи първото съм го проверила. Сега второто. Лелето и трудно се отваря. Добре, успях. Леле, това наистина е мега сладко. И май е пръстен също. Да. И сега ще отворим третото. Какво това? Но... Добре. Леле. Майчица. Това е мега сладко. Тези двете най-много ми харесват. Те, честно казвам, всички ми харесват по-еднакво. Абонирайте се за канала, пишете в коментарите, ако искате да си пяла с такива и да ви покажа. Чао!